Здравейте, прекрасни хора! И тук в ръцете си държа едни забавни топчета с размерна ягода долу-горе. И за какво ви ги показвам тези забавни топчета? Защото, използвайки с такъв размер топче или малко по-голямо, с размер на голф топче, вие може да си направите едно бързо и лесно упражнение за ходила, паднал свод и понякога болки, когато имате болки в гърба. Стъпвате на такова топче, трябва да е твърдо. Също така може да ви служи да използвате и топчета, с които децата си играят, на такива гумени топащи. Такова е и това. Стъпвате на това топче и след това с натиск намирате най-болезнената точка на вашето ходило и за 30-40 секунди си я разтривате в дълбочина. Трябва да има натиск, ще се появи болка, но тя ще е за кратко, за тези 30-40 секунди, което ще ви помогне да провокирате в дълбочина едно отпускане на фасциалните линии на ходилото. Всички фасциални линии минават през ходилото. Какво означава това? Че ще постигнем облегчение не само там, където разтриваме, но по цялата фасциална линия. И това ще помогне нашето тяло да стане по-гъвкаво, по-еластично, по-мобилно и да можем да правим по-лесно движение. Разбира се, за паднал свод има и други упражнения, които може да си направите. С тях ще споделя по-нататък в друго видео. И така, по няколко секунди на ден, по няколко пъти на ден, когато се сетите, просто докато правите нещо, може да се го вземете и на работното място, особено ако е седящо, може да си правите масаж на краката и да видите какъв ще е резултат от това. До скоро! Приятно масажиране и нека да станете по-мобилни, по-гъвкави и без болка. До скоро!